Проект Детска читалня на колела на Сдружение пътуващите книги на Стара Загора цели да насърчи четенето сред децата в малките населени места, като им представи по атрактивен и забавен начин произведения от класическа и съвременна българска и чуждестранна детска литература. Как всъщност възниква идеята за читалня на колела за децата? В нашия офис вече една година правим детски читални с деца от Стара Загора и те са много успешни. Децата стават все повече, имаме си постоянно ядро, но същевременно има и нови гостенчета. А миналата година, юни месец, бяхме поканени да направим един фестивал за приказката в град Берковица. И там видяхме всъщност жаждата на децата към такива събития и особено когато става дума за по-малки населени места. Тогава се зароди идеята да направим такава детска читалня на колела, с която да ходим в по-малките населени места, първоначално в областта нашата. Защото смятаме, че децата имат нужда да бъдат влюбвани в книгите и в четенето. 1963 лева е сумата, която проектът набра чрез кампанията «Избери, за да помогнеш». Събраните средства дават зелена светлина и читалнята на колела може да тръгне в началото на април. Тъй като вече имаме набрани около 2000 лева по кампания «Избери, за да помогнеш», които тази сума ще ни бъде достатъчна, за да стартираме, но няма да ни бъде достатъчна, за да продължаваме да го правим това нещо. Идеята е да стартираме в началото на април, тъй като нашите ежемесечни читални са в края на месеците. Ние ще правим тези, които са пътуващите, в началото на месеците. Проектът ще подпомогне дейността на малките читалища в областта, които разполагат с оскъдно финансиране за обогатяване на детския си библиотечен фонд. Ще се свързваме на места с общини. Вече имаме връзка направена с община Казанлък, които ни дадаха контакти с няколко читалища. След това ще направим контактите с самите читалища. Ще оговорим как ще се случват нещата, така че и на тях да им бъде удобно. Идеята на тези читални е, освен да се говорим за книжки, да запознаваме децата с нови книжки, които са излезли сега на българския пазар, и да оставяме такива книжки на самите читалища. Предвижда се всеки месец детска читалня на колела да се организира четене в различно малко населено място. Съвременни български детски писатели ще бъдат канени като гости, за да представят свои книги. Освен четене, интересно интерактивно представяне или драматизация на детски книги, всяко събитие ще включва забавна дискусия или конкурс за рисунка. Ще бъде представен награден фонд от книги за децата и читалището Домакин. Книгите ще бъдат закупувани на преференциални цени от издателства, които пожелаят да станат партньори по проекта.